Сте влезли в нашия YouTube канал Кухня с тези марки. В момента ще готвим трети спагети рамен. Само че с някакви нови, сега не съм питал. Черник! Да, пачо. Това е моя брат отзад, за който не знае. Така. Няма как иначе да гледате какво правя, защото телефона ми е на зарядно и няма как. Значи. Може би да ми покажеш? Кажи това какво. Това са поправките, по-разписни, няма как аз ще правя. Така. И ето нашата съставка. И говоря блюдото. Ето тук сипах. Може да е голямо цялото. И сега в момента ще ги сложим в микроволновата за 10 минути да мога да се направя. А сега на 10 минути. 10 минути. Аз бях кошка. Тихо. През това време, като брат ми е набрала на кокошка, в момента ще се върна след малко, сега като ги направя. Мисля да направя с такова топено сирене. Това е като чедър, само че е за бургери. И мисля, че е от Kaufland. Да, от Kaufland, само че това купи, което може от Kaufland и мисля да пробваме него, да го сложим отгоре и да го бъркаме. Но да се сполучи, може би 2-3 ще вършим на момента. И връщам се след малко, след като ги опечем. Колко храните спагети. Няма как иначе да ви ги дигам, защото много парат. Но чакай се тази еквит, ще се запитаме ги опакавам. Така, взимам това, защото доста парат и ме запарим ефектно. Така. Ето нашата супа за грозде. А ето вижте нашето нещо. Така малко лятно тук. Но... Сега ще правим някакви. И сега хора нищо няма много, освен да я сготвим. Хора, това малко дневме демилка. Ето, малко течем. Баница. Така сега в момента мисля... Ако може да поне цинилката. Да. Може да не. Хора, въртим след малко, защото пас не беше след малко бе да капиш навънка капиш. И после ти се чистиш. Така. Така. Може да не потури с водата и то всичко ще прави. Така. Сложихме в това само второто. Можем да е. И края. Как се случи? Хора, това просто невероятно. Това е за края на нашето видео. Ако може да гледаш. Какво? Ядаш, нали? не мога да гледам. Нали? И то. И Така хора, тогава до края се получава за сега нашето изкуство, за сега. Се получава, може би, суперската. Така. Сега ще вземем тук на масата и ще опитваме на нашето изкуство. Сега махна батерията. Не знам колко батерия има в момента на телефона. Но ще опитам. Как е на вкус. Така. Ето го. И
в момента как е на вкус с нещо. Това е пробешно. А бяхте ли? Бяхте в Бакок на 7 марта. От мен е чао. Дайте партията нагоре на нашия канал с Марти. Към банката. Абонирайте за канала с камъката. Пишете долу в коментарите дали наистина една рецепта, ако ви харесва, можем да ви я покажем и да я видите.